How are your Bulgarian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Жена разглежда дрехи в бутик. Какво ще купи тя? Синята и бялата пола. Харесвам и двете. Да, бялата пола се продава добре. Синята е малко скъпа. Е, да, но ви подхожда. Не мога да си ги позволя и двете. Ще купя бялата. Добре, благодаря ви много. Какво ще купи тя? Жена разглежда дрехи в бутик. Какво ще купи тя? Синята и бялата пола. Харесвам и двете. Да, бялата пола се продава добре. Синята е малко скъпа. Е, да, но ви подхожда. Не мога да си ги позволя и двете. Ще купя бялата. Добре, благодаря ви много. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.